Ай, сега ще го фанем на бържи. Мие го бе, фанахме го бържи. Добре, че поне на 5. Добре, че дигнах. Оцелете вампирите и спечелете жакпот. Да, его. Явно ни трябва 4. Давай ги направя 4 хични дей. Туикат пиката малко ми е да ви кажа. Винаги се падат по 2 и накрая... Хора? Хора? Хора! Какво? Направо съм ступоро ви казвам. Так му щях да ви казвам туикат пиката. Винаги дава 2, третата е пълна мистерия. Ама тук